24 май. Пак е всичко нацъфтяло, че е празник всенароден, древен и мъдър, като делото на тези, чийто безпримерен подвиг славим, жизнен и неувяхващ като младостта, която го величае днес с венци и песни. Празник на езика роден, ден на азбуката наша, ден на грамотността, тъй тържествен, тъй божествен, ден прославил нашата страна. Учители, културни деятели, писатели, художници, скъпи ученици, драги съграждани и гости. С особено вълнение заставам пред вас, за да отбележим заедно най-българският празник – 24 май. Пожелавам ви здраве и успехи в усилията да съхраним и развием културата на нашата нация. А на вас, скъпи деца и млади хора, неумерно да черпите знания, да обичате родното слово, да бъдете достойни граждани на България и на Европа. Уважаеми гости и скъпи съграждани, честит празник! Празники на българската книга, която всеки тук обича да чете. Слава, слава, пеем днес. Вечна слава, вам и чест. Кирил и Методий, това не са просто имена. Това е честта, достоинството, гордостта, че сме българи, че сме потомци на силен и смел народ. Дълбок поклон от децата на Велинград, от децата на България. Нек името ви да живее в всенародната любов. Речта ви мощна нека екне славянството. Во век веков! Училище любимо наше, скушено в красива планина, мъдрост и любов си дава, мощно да за теб училище свобод. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Край пътеката на опита
Rodolfo